Хей, банда! Какво става? Аз съм Любо Славов за webshmarka.com и днес ще се занимаваме с фронтенд. Доста време мина от последния туториал. Общо взето при мен нещата се случват с много висока скорост и напоследък съм ангажиран с най-различни интересни неща. Едно от които е това, че започнах да преподавам и да водя лекции в Softacad, една българска академия за IT технологии. Аз лично водя курсът по PHP, MySQL, CSS и HTML. Името в сайта е разработка на веб-сайтове с PHP и MySQL. Това, което е интересно в курса е, че всъщност ще се спираме на всички основни технологии, които са необходими, за да реализираме каква да е веб-система, не само веб-сайтове. Курсът е за начинаещи и за момента се справяме страшно добре. Причината да ви казвам всичкото това, че днес ще ви покажа една от задачите в курса. Последния път дадох задание на курсистите да реализират веб-сайт. Това, което е интересно в задачата е, че аз подготвих задание, което прилича на истинско и което показва как се случват нещата в професионалния свят на Web Development. Това, което имаме днес е едно задание, което се нарича сайт SRS или Software Requirement Specification и аз веднага ще ви покажа за какво става дума. Едно задание за софтуерно продукт обикновено съдържа доста документация. В случая ние имаме само 5 странички, но в една нормална среда тези страници не биха могли да са по-малко от 50, ако заданието е качествено. Името на спецификацията или името на сайта, в който ще работим, се казва The Great Answer. Великият отговор. Интересно. Това е от пътеводител на галактическия стопаджия и сайтът общо взето е насочен на там. Това, което тук искам да отбележа е, че в това задание имаме тъй наречения mockup или съвсем схематично представяне на сайта. В него не се набляга на дизайна, а горе-долу на позицията на основните елементи на дадена страница. В случая гледаме home страницата или началната страница. Малко по-надолу имаме и дизайнерското решение на проблема, зададен с mockup-а. Малко по-подробно за специално това задание имаме някакви спецификации от mockup-а. Те казват, че хедъра трябва да има лого, връзка към Facebook, основно меню. Трябва да има cover или колица, ето това нещо тук. Трябва да има съдържание, което да съдържа лента с 5 картинки на героите от филма. Имаме и тяло на съдържанието, което пък съдържа някаква съкратена историка за някакво резюме на историята и някаква кутийка с новини. Ето тази тук. В mockup, разбира се, имаме и футър, обаче спецификацията по-надолу липсва всякаква информация за него. Ще видим и как се справяме с такива ситуации, когато нещо не е ясно, за да не бавим девелопмента. Общо взето трябва да решаваме проблемите on the fly. Ето тук виждате дизайнерското решение, което е подадено от дизайнера, в случая аз, и този това изглежда толкова зле. Обаче това, което е по-важно е, че обикновено за дизайнерското решение също имаме изисквания. В случая изискването е само за цветовете. Имаме бекграунд на тялото на документа, имаме всичкия текст какъв цвят ще бъде. В хедъра имаме някакви цветове. Общо всеки един по-важен елемент са цитирани с какви цветове трябва да се визуализират. И това, което има на последно място е различни текстове, които трябва да разположим в началната страница. И днес ще се опитаме да имплементираме заданието, което ни е подадено от тази спецификация. Това, което ще направя в началото е, че ще си отворя Eclipse, ето го. Аз вече съм подготвил един проект с един HTML документ, който се казва Homepage HTML. Общо взето нямаме абсолютно никакво съдържание в момента и първото нещо, което аз ще направя е да сложа заглавие на нашата страница. Заглавието ще бъде The Great, великият отговор е разкрит. Вау! Пращиме от интелигентност. Другото, което ще направя, че малко ще си подредя хеда на страничката. Така. И ще сейвна този документ и веднага ще видя дали всичко е наред. Да, ето, The Great Answer Revealed. Супер. Но тук добре. Следващото нещо, което трябва да направим е да планираме стъпките по нашата реализация на заданието. Гледайки mockup-а и ето тази картинка, трябва да си изградим някакъв план как ще конструираме нашия лейаут. Първото нещо, което ми прави впечатление е, че всичките елементи не надминават 800 пиксела по широчина, което е чудесно.
Как да направим така? Ето тук ще извадя картинката на по-голямо. Имаме в заданието, в картинките, имаме и дизайн концепт. Супер! Аз ще отворя. Така. За да можем да виждаме малко по-голяма. И това, което ще направя една снимка на този край. Ще използвам една програмка само за помощно средство за туториала. Ето. Така. Трябва да реализираме ето този шаблон или лейаут. Първото нещо, което забелязваме е, че това нещо, ето ще си взема една такава жълта кутийка и ще сложа горе и ще видим и ще ви отбелязвам основните части. Вижда се, че тук имаме хедър. Супер. Ще имаме едно блокче за хедър. Имаме, нека сложим с някакъв такъв син цвят. Тук имаме едно блокче, което е за тези 5 картинки. Ще наречем това акценти или featured. Така. Съответно имаме блокче за кавъра. Него ще го направим примерно. Какво да го направим? Червено. Това да. Добре, окей. Другото ще бъде синьо. Мене ще е синьо, но това ще го направим зелена. Такова зелена. Тук. Имаме нашия cover. И тук станаха 3. Имаме нашето съдържание. Какво не сме ползвали? Не сме ползвали синьо. Така, това си ще вземем. Ето тук е нашата история. Или нашето съдържание всъщност. Това е нашето съдържание. До тук станаха 1, 2, 3, 4. Нашето съдържание е разбито на две колонки, но когато стигнем до там, ще се заемем и с разбиването на подблокчета. Това, което исках да кажа е, че имаме и един основен рапър или опаковка, която пакетира всичките тези. И то ще стои на-отгоре. Ето така. Ето го рапъра. Имаме един блок, него ще го изтрия за да не пречи. Втори, трети, четвърти, пети. Общо взето 5 основни блока ще ни помогнат да реализираме този шаблон. Така. Значи горе-долу се ориентирахме какво ще правим. Ще направим поредицата от блокове, за която си говорихме току-що. За целта трябва да подготвим и нашия проект. В Eclipse виждате, че имаме един проект, който е празен. Това, което искам да направя веднага е две директории. Една ще съдържа всички стайлшит, който ще напишем. Така. И още една директория, която ще се казва Images, която ще съдържа всички картинки. Така. Аз тук си имам картинките и направо ще ги копирам в тази директория, като разбира се няма да използвам някой от тях, тъй като това няма да ни трябва, защото това не е част от дизайна, а е просто концепцията за дизайна. Виждаме, че имаме някакво лого и още едно лого, коригирано, да, защото в първото има грешка, затова аз ето тези две неща няма да ги взимам. Че даже тук има лого в JPEG формат и него няма да взимам. И тези неща просто ги фащаме и ги завлачваме ето тук и оп, имаме всичко. Нека да направим нашия основен CSS, ще го кръстим main и набързо да го завържем за страницата. Така, ето тук ще завържа първият ни CSS. hrefs ще е равно на текуща директория, CSS директорията, main, CSS. Така, типа му ще е текст CSS и за да сме безкрайно точни, relation start sheet. То нашата HTML вече е завързан с нашия стилизационен файл. Така. Нека да започнем сега да изписваме блокчетата. Както си говорихме, ще трябва да има една опаковка. Ще ползваме ID-те за основните елементи, wrapper. И в него ще разположим основните 4 кутии, които ще съдържат хедера. Така. И останалите 3 имаме header, cover, акцентите, контент и понеже в mock-up имаме и footer,
въпреки че той не е споменат никъде спецификацията, но нарисувам, ние ще го сложим и него. Така. Футър. Супер! За момента имаме няколко дивчета, нека сложим нещо. Header. Color. Content и футър. Я да видим какво стана сега. Ей! Безкрайно интересен сайт. Header, Color, Featured, Content и футър. Общо взето до тук мога да приключим и да издадем проекта и да ни уволнят от работа. Разбира се, ако сме късметли, може и да ни уволнят. Аз обаче няма да се задоволя само с това и първото, което ще направя е да окажа размерите на нашата опаковка. 1800 пиксела и всичко отгоре трябва да я избутаме така, че да стане в център. Директно започвам да пиша в CSS файла, надявам се всичко с свързването да е наред. Имаме рапър. 800 пиксела. И за да го избутаме в средата ще използваме автоматичен маргин по хоризонталата, което значи, че ще заде 0 по вертикалните, т.е. горен и долен, и автоматичен за левия и десен. Гледаме какво стана. Всичко е наред. Нека набързо да отсветим тук нещата, за да видим какво точно правим. Така. Изглежда, че нашият рапър е в средата, 800 пиксела е взел, обаче виждате, че тук има някаква бяла вичка. Това разбира се е заради поведението по подразбиране на браузърите. Те общо взето задават някакви стилове за body, за HTML, за хедингите, за параграфите. Ние искаме да се отървем от това нещо, защото, както знаете, за да направим крос-браузър сайта да изглежда еднакво, трябва да сме сигурни, че всички браузъри стартират от една изходна точка. Най-простата техника е да се опитаме да ползваме тъй наречените Reset CSS-и. Има страшно много в интернет. Пишете Reset CSS в by Visual или в Гошко или Google. И тук виждаме, че аз дори съм отварял някакъв сайт, в който има един супер красив рестартиращ стил или набор от правила. Ще си копирам. Ще кажа благодаря ти, Паул Чаплин. Добра работа си свършил. И това, което ще направя, е, че тук ще създам още един CSS файл. Него ще кръстя Reset. Reset, да. И ще поставя всичко, което Паул Чаплин е изписал тук. Ще побързам да сложа този Reset на първо място в нашия head. Така че не знам, че много ще се налага след него. И сега би трябвало онази светла линейка на сайта ни, ето тази линейка да изчезне. Хоп! Така вече може да се живее. Затварям това тук. Какво е това? Не е ясно. Това ще го оставя. И сега вече мога да се захвана да имплементирам всеки един от тези блокове, така че да изглеждат както са зададени в дизайна. Ще започнем с header. Очевидно ще имаме лого. Ето това изречение тук, заедно с връзка към Facebook и менюто. Моят план е следния. За логото ще използвам картинка, за това нещо тук ще използвам параграф, а за менюто ще използвам неподреден списък, в който ще имплементираме всичките бутончета за менюто. Ами да се захващам. Така, казахме, че ще имаме картинка. Тя естествено ще заради Damn! Не исках точно така. Но ето така ще стане. Опс. Ще има един параграф, който ще кръста Attributes. Ще има един параграф, който ще напишем си аз на Facebook. Така. И ще имаме един неподреден списък с основните бутончета, които са ни подадени в дизайна. Я да ги преговорим.
Home characters the story. Окей. Така, home. И the story. Сега. Ще задам някакви класове на тези елементи, за да мога да ги управлявам по-добре с стайлинга. Това, разбира се, ще бъде лого. Това ще бъде attributes. И това ще бъде main menu. Чудничко. Я да какво случва за момента към нашата страничка. Don't panic. Нека да разкараме. Това ще го затворя, че вече не ми трябва. Така, ще махна червения background. Така. Изкарахме логото, имаме CSS on Facebook, имаме и трите основни елемента на менюто. И сега ще започнем да ги редим по някакъв начин, така че да съвпаднат с дизайна. Първото, което знаем вече, че това цялото нещо трябва да отиде в дясно и логото трябва да стои в ляво. Това, което ще направя аз, е, че header, картинка лого, ще я направя плаваща в ляво, така. Атрибутните линкчета ще ги избутам в дясно. Тъй. Я да какво се случва. Няма noise. Така, ето, дойдоха в дясно. Логото е вляво. Тук виждаме, че имаме малко проблеми с подредбата по вертикалата. Все пак да проверим да си издаде класовете правилно. Не, разбира се, защото класа не трябва да е лог, а лого. Така. Сега вече изглежда правилно. Виждаме, че неподредения списък се е залепил директно за логото. Това е нормално при обтичане на плаващи елементи, общо това е нормалното поведение. Ако сега ви изглежда страшно разбазикано, не се притесняйте, в момента в който добиете повече опит с плаващите елементи, ще видите колко силен инструмент е всъщност това и с колко много неща можем да направим само с плаващи и неплаващи елементи. За да се отървем от този проблем, трябва да кажем на ето този елемент да не обтича плаващите елементи. Това се прави, разбира се, с следното свойство. Хедера ще потърсим меню и ще му кажем това значи да не се съобразява от двете страни с кои да е плаващи елементи. Или да изчисти от двете страни. Бум! Виждате менюто вече е под плаващите елементи. Преди да се захвана да го стилизирам него, ще направя така, че тук да се появи малко въздух над и под логото и да позиционирам на правилното място ето това нещо. Нека да кажем така. Маргин отгоре и отдолу 20 пиксела, отляво до дясно 0. Това е за логото. Тъй. Малко по-късно ще се захване и с това, обаче нека да видим какво ще направим с менюто. Да погледнем отново дизайна. То е с някакъв син цвят, бутоните са бели, цвета на текста е бял. И ето тук можем да видим какъв е точно цвета на менюто. Ето header, меню, background, ето това нещо. Бели. Тъй. Сега ще получим една доста бърза история. Нищо де. Все пак започва да прилича на нещо хедера. Това, което трябва да направим сега е да кажем на всичките лист айтеми да са подредени хоризонтално, не вертикално. Естествено, ще използваме отново float свойството. Main menu, list item, float, left и на всичкото отгоре ще ни задам малко маргин отляво. Да речем 15 пиксела.
така че да се разредят, да не са сбити едно на друго. Какво стана? Естествено, тъй като в момента менюто има само плаващи елементи, то трябва да си вземе някаква височина, която беше 32 пиксела. Така, ето тук. 32 пиксела. Чудничко. Сега, нашите айтеми са забити горе в горния край на менюто, обаче това не е толкова страшно. Ще ги бутнем отгоре с малко маргин и те ще си дойдат на местото маргин топ. Примерно 8 пиксела. Чудно! Нека сега да сложим малко линкове. Ето това ще бъде линк. Това ще бъде линк, всичкото. Сега съм в Facebook, това ще го къпна. Ще напиша HTTP. Пействам си това, което съм къпнал. И тук го пействам отново. Тук ще сложим някакви празни линкове сега. Ще използвам ето този запис за празен линк, за да може да се показва ръчичката. Сега това, което очаквам е цвета тук да се промени. Правилно, промени се, защото взе стила по подразбиране на браузъра. Може би в Reset CSS видяхте, че нямаме рестартиране на линковете или не стила на линковете. Тук ще трябва малко да си поиграя с ето този клас, а не този клас с това правило. Тук ще трябва да направя още едно по-специфично правило, в което да напишем следното. Че всичките енкъри, които са деца на лист айтемите, трябва да са бели. И това ще ни реши проблем. То, може би ще им разкараме и долната черта. Text Decoration на. И за да завършим линковете, тук ще сложим един псевдоклас, hover. Прощайте за това. Това, което направихме, че използвахме псевдокласа hover, за да прихванем състоянието на линка, в което мишката е над него. И отново връщаме и отново показваме подчертаващата линейка. Всичко седното. Чудничко. Ето, виждате как работи псевдокласа hover. В момента, в който посоча линка, той приема стилът зададен от правилото, показано тук. Чудесно. Мисля, че последното, което остана, е да позиционираме ето това нещо. Ами ще позиционираме това, като параграфа го избутаме отгоре с около 35 пиксела. 35 пиксела. Няма това достатъчно ще бъде. Напълно достатъчно, че дори перфектно. Тъй. Нашият хедър е готов. Следващото нещо, което ще направим, това е cover. Отново реферираме дизайна на бързичко. Даже нека да го видим ето тук. По-добре ще си види. Така, cover представлява една кутийка с картинка вътре, в която има две блокчета с текст. Те визуално изглеждат почти еднакво. С тази разлика, че едното е горе вляво, другото долу вдясно. При това тази с малко по-голям текст от тази кутийка. Ами, аз ще използвам параграфи за тия двете, пък това нещо картинката ще приложа, като използвам свойството background на самия блок cover. Ето как ще станат нещата. За начало, тук ще отделя нова секция. Така. И ще започна да пиша следното нещо. Cover, background, URL. На нас ни трябва ето тази картинка. Ще я шибна ето тук и ще изтрия ненужното. Тук имаме малко по-различна адресация, тъй като се намираме в CSS файл, ние трябва да зададем относителен път от него. За целта, я да видим къде се намираме. CSS файл се намира в тази директория, пък картинката в Images. Я така да направя. Значи в тази директория CSS файла трябва да кажа на браузъра да потърси една директория назад
в нея да търси images, в images да търси cover. Именно за това тук трябва да напишем две точки, а не една точка. Това е символа за излизане назад. Сега. Така, имаме cover, появи се картинка, не сме му задали размери. Много поглеждаме дизайна и поглеждаме с какъв размер трябва да е това нещо. 297 по височина, 800 по широчина. Той 800 очевидно си е взел заради опаковката и затова просто ще го удължим малко. Така. 297 пиксела. Ето, имаме си нашия кавър. Още от сега ще го сбутам с 20 пиксела от тук и от тук, за да не се занимавам с това после. Само че избутването отгоре ще го направя чрез хедера. Идентификатор, хедер, margin button, 20 пиксела. Така. Чудничко. И сега ще му вкарам двата параграфа вътре. Идваме в HTML, нашия cover. И вкарам два параграфа. Един, два. Текстът за параграфите ще си го взема направо от спецификацията. Cover block, upper left. Това е за първия. Така. И cover block, bottom right. Долния десен. Ето тук. Ето ни нашите два текста. Ето ги нашите два текста. Ето го първия, ето го и втория. Сега, нека малко да просъждаваме как ще постигнем стилизацията. Очевидно е, че самото визуално представяне, като бекграунд и цвят, ще ги постигнем бързо и лесно. Обаче това, което ми прави впечатление, е, че ето тук долу има същия стил. Даже ако погледна в цветовете, може да се види, че кепшн на характерите е с бекграунд черен, 50% opacity и същото и за кода, черен, 50% opacity. Аз ще изхитря тук и самия визуален стил ще го направя в един клас, пък самата подредба ще се управлява от друг клас. За целта най-отгоре ще се отворя една нова категория Visual. Тази ще е кръста Geometry или Geometry. Цялата. Така. Тук ще кажем така. Нека кръстим Fancy. Значи клъсър ще се казва Fancy и нещо, което е фръцкаво. Fancy. Ще има background. Който обаче, внимавайте, ще използваме RGBA записа, за да можем да напишем и opacity. 0, 0, 0, до тук RGB стойностите са 0, получаваме черен цвят. И за алфа канала слагаме 0.5, който отговаря точно на 50% opacity. Нашия клас Fancy ще се прилага на всички елементи, които изглеждат по този начин. Дори новините са такива, те изглеждат малко по-светли поради факта, че фон за тях е светъл, а не тъмен, както тук и тук. Веднага ще побързам на тези два параграфа, да им кажа, че са членове на този клас. Fancy. И това, което би трябвало да стане, е, че те ще изглеждат малко по-fancy. Това е логично. Fancy. Нека да проверим. Чудно. Имаме успех. Забрали сме да отсветим текста. Това ще го направим моментално. Отваряме Eclipse. И в стила на Fancy казваме, че е Color White. Готово. Сега да се вземем с малко по-теглата задача за позициониране на тия два елемента. Първо трябва да видим какви габарити вземат те. Ето тук ще погледнем картинката.
Виждаме, че широчината и на двата общо взето обхваща две картинки, заедно с границата между тях. В самото здание можем да се ориентираме колко е това. Виждаме, че тези квадратчета тук са по 134 пиксела, те са 5 на брой, заедно с маргите би трябвало да направят 800 пиксела. Тук ще трябва да ползваме малко алгебра. Какво трябва да правим? Трябва да извадим общата широчина на всички картинки от 800 пиксела, за да получим колко въздух е разпределен между тях. 134 по 5 дава това нещо. Като извадим от 800 670, получаваме, че 130 пиксела е сумата ето на тези 4 въздушни пространства. Като разделим 130 на 4, получаваме 32,5. Това значи, че ние ще сложим по 32 пиксела въздух тук навсякъде. И нашата цел беше да разберем колко е ето това разстояние от тук до тук. Значи 32 плюс 134 плюс 134 дава 300. Чудесно. Установихме колко ще е размера на всеки един блок. 300 пиксела. Другото обаче, което ни прави впечатление от дизайна, е, че тук има малко въздух и вътре в него. Ние ще използваме падинг. Тъй като падинга е една така много трики история, трябва да сме наясно, че когато използваме падинга винаги се добавя до размера, който сме задали като широчина или височина на нашия компонент. Което значи, че ако ние сме задали на това нещо 300 пиксела широчина и добавим падинг по 20 пиксела страни, целият габарит на нещото ще стане 340 пиксела. 340, защото ние сме казали 300 за съдържанието и по 20 пиксела от всяка страна. Тъй като не искаме да оцелим 300 пиксела, очевидно ще трябва да направим следното нещо. Първо, тук ще сложим още един клас, който ще се казва CoverText. И в стайлшита ще започнем да обясняваме някакви работи за CoverText. Значи на cover елемента ще търсим параграф от клас CoverText, на който ще кажем, че има маргин 20 пиксела от всякъде. Това ще е твърде много, ми се струва, ще направим 10 и широчината ще бъде 280. Ще станат точно 300 пиксела. Я да какво направим. Селектора не е проработил поради някаква причина. Естествено, Convert. Така. Ето. Чудесно. Нашите параграфи взеха точно, само че падинга не го няма. Защо тъй? Защото съм използвал маргин, а не падинг. Извинете за това. Падинг. Ето сега вече се вижда, че има малко въздух. Всеки от тях има по 10 пиксела от всякъде. И сега позиционирането. За да ги позиционираме, ще трябва да използваме свойството Position и да кажем на тези два елемента, че са позиционирани абсолютно. Тук трик историята е следната. За да използвате Position Absolute, имайте предвид, че всеки елемент се позиционира абсолютно, обаче спрямо последният елемент в дървото, който е дефинирал някаква точна позиция. В случая до момента ние никъде не сме дефинирали позиции експлицитно, а единствен елемент, който има position, това е прозорец. Прозорец има позиция 0,0 тук. За да ви демонстрирам какво ще стане, ако използваме свойството position, ще направя следното нещо. На всичките P кавери ще им кажа, че позицията е абсолютна. И по подразбиране ще са горе вляво. Топ 0. Left 0. Общо взето и двата елемента ще са горе вляво. Като бързам на втория елемент да му задам специфичен стил, направо тук като inline стил ще го направим. За него ще кажем, че всъщност не, хайде някакъв отделен клас за него, защото най-вероятно после с текст ще трябва да си играем. Кажем, че това е алтернативен блок. Не е като всички останали fancy cover текстове, ами е алтернативен на всичко това. И за него ще спишем още един клас тук. Нека да използваме такъв селектор. Вижте сега колко е
Интересно. До тук селектирахме на всеки кавър параграфите от cover текст. Ще искаме и освен всичко друго да имат класа alternate. Много внимавайте с това нещо. Ако тук сложа интервал, ще търсим елемент, който е дете на P cover текст. Ако няма интервал, ще търся P, който има и този клас, и този клас. Спейсовете са много важни в CSS. Запомнете го. Спейсове не може да пишете, когато си искате и където си поискате. Така. И на този клас ще му кажа, че позицията му е bottom 0 и right 0. И това, което очакваме сега да се случи, е следното. Този елемент да си остане тук, а този да дойде ето тук. Да, обаче няма да се случи точно така нещата. Нещата излезаха извън всякакъв контрол. Първо ще махнем тази дефиниция тук, защото не ми харесва. Ето така, очаквах да ги видя. Това, което виждаме сега като проблем е, че това нещо отиде в края на прозореца. Тъй като прозорецът е единственият елемент, който е задавал някаква позиция в дървото на HTML елементите. За да се преборим с това нещо, трябва да използваме следната фатка. Просто на кавъра ще му казвам, че е position relative. Може да използваме абсолютна, но тъй като използвайки абсолютна позиция в момента, в който размърдаме някой от свойствата left, top, bottom или right, ще получим същия проблем. Затова му казвам, че неговата позиция е относителна от мястото, в което би трябвало да се редира, ако няма позиция. Ако ви звучи сложно, не се притесняйте, трябва да трупате малко опит с позициите, за да разберете кой е в играта. Но ето този ред тук ще фиксира нашия проблем, тъй като вече този елемент е задал позиция и нашата абсолютна позиция ще се отчита от този елемент. Бум! Всичко е ток и жица. Последното, което ще направя за алтернативния клас, е да му кажа, че е с малко по-малък shift. Ето тук. Ще му кажа font size. Примерно 0.8 емчета. Така, чудесно. Да се захващаме на там. Имаме следната. Feature тук сме написали Feature D на всичкото отгоре. Вау! Страшно! Така, ами да видим как ще подхванем този проблем. Отново реферираме към дизайна. Това, което виждаме тук, че има един параграф и имаме 5 картинки. Най-вероятно ще ползвам отново неподреден списък за тия картинки или UL елемент, в който всеки лист item ще има по една картинка и caption, който ще бъде fancy на всичкото отгоре. Ами да се захващаме да ги направим. Нека да започнем тук някъде да си отворим една категорика. Feature Tools. Казахме, че ще имаме един параграф там, не параграфа заглавие, heading, който за момента няма да се занимаваме с него. Също нека да изпишем първо HTML, за да видим какво точно ще сериализираме. Ето тук ще започнем с конструирането на HTML. Ще имаме heading, него ще използвам H2 tag или H2. Тук пише the story, не characters. Така, казахме, че имаме един неподреден списък, в който ще имаме елемент, в който ще имаме картинка, в който ще имаме параграф клас fancy. Fancy. Най-малкото за момента е това. То алтернативен текст тук ще го махна, за да не затормозяваме записа, но тъй, че той е почти задължителен. Сега срещам, че много забравя да го сложа. Logo image. Това е за незрящи хора. Незрящите хора няма как да видят картинките, единственото, което могат да чуят е това, което пише в алтернативния текст на картинката. Тук ще сложим на първият пичага, дето беше в поредицата. Мисля, че беше Arthur. Точно така Arthur Dent. Чудесно. Имаме си картинка за него. Arthur. Ето тук. Понеже в момента сме в HTML файла, трябва да напишем просто точка.
това, което виждаме, че не е затворен лист item. Чудесно. Да проверим какво се случва. Бум, имаме картинка. Съответно, може да изпишем името тук. Имаме картинка с заглавие Артарден, Fancy и така. Нещата изглеждат доста странно, но това, което е по-интересно е, че дори хединга не изглежда като хединг. Това е заради нашия ресет, който ползвахме. Сега ще направя следното нещо. Ще отида в Main CSS и ето горе в Visual. Ще кажа, че всичките H1, H2, H3 до тук ще спрем. Са боднати. Така. И това, което е по-важно, че ще трябва да кажа всеки колко е голям. H1 ще бъде, това ще бъде 1,5 емчета. Да речем. H2, H3. Това ще бъде 1,2, а това ще си бъде просто 1. Така, това би трябвало някъде да върнем в играта с хедингите. И другото, което е, че ще сложа някакъв маргин. За тия маргини на хедингите обикновено се ползва някаква относителна мерна единица, но аз ще използвам примерно 10 пиксела по вертикалата и 0 по хоризонталата. Така, за по-простичко. 10 е достатъчно. Може даже и 20. Така. За момента така, ако се налага, после ще коригираме тези стойности. И да се върнем на проблема тук. Това, което виждаме е, че нашия параграф се е разпълнал по цялата широчина, картинката стои тук, на всичкото отгоре тя като че ли не е 134 пиксела, е по-малка. Картинката 100 пиксела на 100 пиксела. Очевидно дизайнера ни е погодил номер тук, ние за момента ще коригираме нещата по този начин. Първото, което ще направим е, че ще вземем следното селекторче. Featured. За момента може би самият контейнер няма да има никакъв стил. Но ще започнем да специфицираме нещата в него. Може би ще е добре ето тук да сложим някакъв клас. Ето така. Featured Items List. Това ще ни идентифицира списъка, за да можем да работим по-точно. И на Featured ще търсим UL от клас много трудно да говоря да пиша едновременно. Може би американците англичаните имат същия проблем, когато пишат на техните език. Казваш едно, пишеш 12 букви в повече. Featured Items List. Аз ще разкараме това от тази част, защото остава твърде дълъг селектора. За момента няма да е проблем да не го използваме. Ще кажем така, на всеки лист item картинката е 134 пиксела. Чудесно. Окей, постигнахме големина 134 пиксела, въпреки че загубихме качество. Първият проблем решен. Вторият проблем е как да накараме този параграф да не ходи по цялата широчина. За да го накараме да не ходи по цялата широчина, очевидно на самия лист item, виждате, че той целият лист item се е разпълнил. Ето, лист item. Виждате как е хайлайтнат. Общо и на самия лист item ще трябва да му кажем да е с някаква широчина. За целта ето това ще го копирам, ще махна картинката, ще си затворя блокчето на правилото и ще кажа видът 134 пиксела. Тъй. В този смисъл тук може да кажем 100%. Така. Вторият проблем е решен. Третият проблем е, че ето това нещо тук трябва да е върху картинката, не там, където е в момента. За целта ще направим следния номер. На лист айтемите, освен широчина, ще им зададем височина, която отново ще бъде 134 пиксела. Това, което е важно, че отново ще ползваме позиции, така че още тук казваме, че това нещо е позиция
относителна. Position relative. Така. Картинката ще бъде с абсолютна позиция спрямо собствения си list item, който я поддържа. И тя ще бъде горе вляво. 0 пиксела. Топ. 0 пиксела. И сега да по подобие на блокчетата в кавъра, всяко P, всеки параграф, който е дете на list item, който е дете на този списък, ще бъде с позиция абсолютна. И bottom 0 пиксела. Останалото няма смисъл да го издаваме. Може би дадем малко височинка. 30 пиксела. Мисля, че е достатъчно. Така. И разбира се, ще трябва да им зададем обаче и широчина. В случая ще бъде 100%. Ето. Нашето блокче си застава на мястото. Това, което трябва да направим сега, е, че трябва да избутаме ето това нещо в средата на... Самият текст трябва да бъде в средата. Текст, align. Добре, окей, текст align, център. И още един трик. Височина на линията 30 пиксела. Та-да! Постигнахме това, което целяхме. Сега ще ви разкажа за line height в случая. Това, което казваме с това property е, че всяка линия на параграфа е висока 30 пиксела. Точно колкото е висок самия параграф. Окей. Дори да не го разбирате, просто запомнете техниката. Като ставате по-добри, ще започнете да разбирате все повече и все повече за какво става дума в тази сложнотия, наречена CSS. За момента нашата картинка изглежда отвратително добре. Това, което ще направя тук е, че ще добавя останалите 4 елемента. И направо ще започна да променям конкретното съдържание. Втория пик беше Fort. Неговото име е Fort Prefect. Така. Третият е Marvin. Четвъртият участник е Trillion. Това е маската. Няма филм, който да не участва и маска, която да създаде интрига. Тя се казва Trillion McMillion. И един от любимите герои Zephyr. Zephyr Beetlebrox. И веднага виждаме, че има още един проблем. Нашият списък се реди вертикално, а не хоризонтално. Този проблем вече го решахме веднъж. Ето тук, в този селектор, където селектираме лист айтемите, казваме следното нещо. Float left, margin right. Помните ли колко беше? Точно 32 пиксела. Някъде ги калкулирахме с калкулаторчето. Ето тук, помните ли как калкулирахме? Тогава намерихме, че маргина между всички тия трябва да бъде 32 пиксела. И сега, това, което ще стане е, че тук ще слезе 4, а 5 ще слезне долу. Бум! И той слиза отдолу поради простата причина, ето да ви покажа малко как изглежда, поради простата причина, че и той има маргин вдясно и общо взето излиза извън рамките на нашия рапър. И тъй като рапърът ни позволява да се изливат навън съдържания, просто избутва нашето плаващо елементче надолу. Разбира се, най-лесният вариант да решим това нещо е на този конкретен елемент да му разкараме маргина. Ето тук ще му дадем едно стилче. Всичко е ток и жица. За момента получихме и нашата featured ивичка или нашите акценти. Много набързо
се захващаме с съдържанието. Само поглеждаме на бързичко какво ставаше тук. Имаме две колони, ще ги направим, ето тази ще направим float left, тази ще направим float right. Разбира се, тук трябва да си програмим да добавим още 32 пиксела към 300 и още 134 пиксела към резултата, за да намерим колко е широка тази колона. Много просто ще стане това. Тук имаме 300 плюс 32 плюс 134. Нашата колона трябва да е широка 466 пиксела. Чудесно. Другата е точно 300, тъй като по задание тя обхваща точно два от тези елементи. Да се захващаме с съдържанието. Ще имаме един блок, който ще се казва content. Този горе ще го променим content container. Това ще ни бъде истински контент, а това ще ни бъде блокчето news. Още от сега ще сложа съдържанието в тях. Тук ще имаме един heading 2, story и един параграф. Я да видим какво имаше в текстовете тук. Даже има два параграфа. Взимаме първия, затваряме го тук. Още един параграф. Взимаме втория параграф. И го поставя тук. Съдържанието на втория параграф е на мястото си. Така. Тук ще имаме heading news и нещо нататък. Добре, да видим какво постигнахме за момента в браузъра. The story, news и така нататък. Сега, тук имаме един проблем, че маргинът на този heading не може да бъде отчетен, тъй като тук има само плаващи елементи. Ще побързам да ви покажа как се справим с този проблем, без да влизам много в него. Ще кажем така, ще използваме break елемент от клас clearFix. Това е стандартна техника, името на класа е стандартно, въпреки че може да си го кръстите с произволно име. И на този break, ето тук в Visual нещата, ще ви кажа следното нещо. Че всеки елемент, който е от клас clearFix, ще зачиства плаващите елементи. Всеки елемент от клас clearFix ще играе ролята на блок, който зачиства всичко от ляво и от дясно. Няма сега да ще се справим. Ето, маргинът се появи. Много е важно, когато имате плаващи елементи, да има елемент, който прекратява плаването около тях по някаква причина. Не искам да се спирам на подробности защо използвах тази техника, просто вижте как се ползва. Добавя се елемент, който служи като рестартиране на плаването и неплаването. Хайде така да го кажа. Така, сега да се захванем с контента и с стилизирането. Тъй. Too fast. Взимаме нашият контент контейнер и започваме с неговата широчина. 466 пиксела. Float right. Left. Взимаме нашите news. Тук класове използвах 1000-та. Точно така. Колко е това? Колко е това? 300 пиксела. Смятахме и в началото. Float right. Та-да! Нямаме news. Селектора ни не работи. Защо не работи селектор? Айде news. Какво не е сработило тук? 300 пиксела right. Може би горното. Естествено, тук трябва да вземе контента, не контейнер. Така.
Ето, нещата се подредиха малко повече. Става разлика, че футъра общо взето се изля около плаващите елементи. Ще ползвам абсолютно същата техника като при малко. Ето това ще го копирам и ще го преместа точно между футъра и контент контейнер. Та-да! Ето го нашия футър. Чудничко. Сега, нашите параграфчета тук нещо не изглеждат много наред. За целта ще им сложим малко маргини. Ето тук направим така. Всички параграфи на контента ще имат маргин отдолу 15 пиксела. Така. Супер. Сега текст изглежда по-добре. Това, което ще кажа на News, също че от клас Fancy. Къде е наши News? Fancy. Чудничко. Да видим. Нашия News се сбута някъде нагоре. Естествено, това се дължи на маргина, който има самия хединг. Показвам. Ето. Ето. Нашият хединг общо взето е избутал нагоре нашия елемент. За да постигнем визуално ето това нещо, ще използваме просто маргин за контейнера на News. Така, нищо сложно, това го правихме 100 пъти. Margin top too fast. 20 пиксела. Даже може повече да го зададем. Няма значение. Сега, виждаме, че в News специално визуално нещата не изглеждат точно както е подадено. Това тук има въздух навсякъде. Тук ще изпадем също в ситуацията с падингите, защото аз ще ползвам падинг, за да доставя въздуха. 15 пиксела да речем, обаче това значи, че автоматично трябва да намаля с 30 пиксела широчината. 270, няма да им беше достатъчно. Така. И разбира се, ето тук отгоре ще махнем падинга. Падинг топ 0. Само отляво и отдясно и отдолу. Така, сега вече изглежда сравнително добре. Ето тук виждате, че сме сравнително на точното място. Вижда се, че има и пиксел разлика, но това се дължи на закрилянето, което направихме от 32,5 пиксела на маргините тук. Не е страшно, общо взето за момента ще се задоволим с този изглед. Я да видим как изглежда. Почти получихме сайта. Хайде набързо да наклякаме някакви новини тук. Какво казва дизайна за тях? Ядем по-близо. Имаме дъми текст. Ето, тук виждате, имаме дъми текст. Нямаме никаква адекватна новина, която да сложим, дори нямаме текст за тях. За целта ще ползваме ние дъми текст. Говорим Ipsum. Отваряме това сайтченце. И ще си генерираме 5 параграфа, от които ще черпим информация. Имаме 5 параграфа. Взимаме това нещо. Така. Ние тук какво сме направили? Нищо. Това, което се оказва е, че нямаме никакъв HTML, който да запълним със съдържание. Тук ще използвам една друга техника, няма да използвам списък, тъй като отнема повече време за стилизиране. Ще направим така. Div class news. Глупости. Да използваме непълен списък. Все пак това е списък с новини. Ще си използваме такъв списък. Така. Class news. Items list. Направо news list. Абсолютно едносмислено. News list. Окей. Ще имаме list item, в който ще има heading 3. Ще използваме тук. Направо ще си песна съдържанието, което копирах. Ще махнем тази точка. И тук ще има едно параграфче, в което ще е съдържанието. Хайде да си вземем някакво съдържанице. Така, две изречения, не повече. Взех 2 изречения. Слагаме тук. И набързо да стилизираме тази работа.
Къде сме в News? Защо нямаме... Така. News. Значи, списъкът от клас NewsList заглавието Heading 3. То си имаше специфичен цвят. Я да видим какъв беше. Ето този цвят тук. Я да видим. News, Caption Color е този. Така. Color. Този. Само че тук ще сложим и list item. Значи всеки list item, който съдържа Heading 3 в този списък ще има такъв цвят. Ще копираме това и направо ще сложа и някакво стилче за параграфите. Това, което ми се иска за тях е да са малко по-малки, може би font size 1.9. Така, няма някакво случай тук. Ето нашата първина. Виждаме, че тук имаме доста място между заглавието и съдържанието. Така че, ето тук ще кажа margin bottom. Само 5 пиксела, не повече. Така, събраха се чудничко. Не, че се чете особено добре, но дизайнерът ми е задал такава тема. Да не говорим, че фонда не сме го направили още. Нека да копираме ето това нещо още няколко пъти. Така. Да направим 3 новини и да видим как ще изглеждат 3 новини. Сравнително добре изглеждат. Цяло. Да направим още 2. Ние сме почти накрая. Получихме почти целия сайт. Чудничко. Хайде набързо да направим футера. В футера ще напишем следното нещо. Доста фенси, Какво ще кажете? Направо ще сложим линк тук. Охо, минутки за реклама. Така. И нека да го стилизираме първо. Набързо, много взето в дизайна няма нищо за футера, аз ще ползваме този цвят, за да направя да кореспондира с хедера. Доста честа техника. За да го направя да кореспондира с хедера, ето ако отива, че си намеря хедера, ето го, и ще взема този цвят. Ще отида до футера, ще кажа така. Background, този, тук не са виещето, ще бъде бял и на всичкото отгоре, нека да бъде с малко по-ситни букви. Font size 0.8 емчета. Няма им остана тук. Футера го няма никакъв. Пишем в грешния. Естествено, ще пишем в грешния. Пишем в грешния стил. Естествено. Значи ще направим футер. Rules. Така. Селектираме го. И пишем следното правило. Бум! Вижте колко съм бърз. Така, background, синя, бял цвят и малко по-ситни букви. Хайде бе! Какво сме тук? Футър. Така, това, което ще направим, е, ще го избутаме малко отгоре. 20 пиксела и ще му сложим падинг 20 пиксела, да е малко по-едричък. Ето тук точка за катарна липсва. И последното, което ще направя, да го избутам ето тук дясно. Това ми е малко повече. 10 и текст Alim
Right. Хайде този линк да го направим малко по... Хайде така. Ей. Ами, това горе-долу с това сайта ни изглежда вече подреден. Единственото, което остана да си поиграем малко с шрифтовете. Сега ще ги направим набързо за тях. И тук след това ще се върнем малко да дооправим менюто, защото има още някои неща, които трябва да направим за него. Много набързичко. Ето тук в Visual частта. В Visual частта казваме следното нещо. Body. Font Family. Какво? Поглеждаме дизайна. Четем дизайн requirements и никъде не виждаме какъв трябва да е шрифт. Това, което обаче виждаме е, че шрифта е sans serif или без серифен. Много прилича на Arial. Тъй, че казваме Arial. И като fallback влагаме sans serif. Тъй. Ще го направим 16 пиксела основна големина. Font size 16 пиксела. И ще видим дали това е достатъчно добре. Така, всичко изглежда. ZFOD Bibliobox обаче е отишъл на 2 реда. Може би ще трябва да намалим малко тези параграфчета. Да, ето този селектор тук. Ще го кажем, е малко по-ситен. Това е в Featured. Ето сега. Featured Rules. И търсим параграфчето. Ето го. Font size 0.8m. Така, Arthur Dent, Ford Prefect, Marvin, Trillian Macmillan и ZFOD Bibliobox изглеждат окей. Насам, обзето, ако гледаме, всичко изглежда нормално. Тук се събира достатъчно добре текста. И остава само да се съсредоточим върху менюто. Какво забелязваме в менюто? Първо, буквите са големи и имат сенки. Сега, аз не случайно ги направих изписани по този начин, защото ако на дизайнера ме хрумне да промени големите букви на ето такива и вече сме създали някакви страници за нашия сайт, ще трябва да минем навсякъде да променим линковете или не дай си Боже, ако са в база данни, ръчно да сменяме в база данни caption и title, което ще е голяма играчка. Именно за това ще управляваме това свойство на буквите чрез CSS. То се постига последния начин. Намираме къде е нашето меню, то ето тук някъде горе. И на самия anchor ще кажем следното нещо. Text transform uppercase. Което значи, че всичките линкове, които се намират в main менюто, ще са с главни букви. Я да видим. Вау, чудничко. И последно, линковете ще им кажем, освен всичко друго, да имат малко сянка. Text shadow. Един пиксел, не, глупости. Хоризонтално отместване никакво, един пиксел надолу да се измести сянката и да бъде черно. Горе-долу, това имаме за нея. Сега погледнем по-близо, виждаме, че има сенчица. Чудесно. Последно поглеждане. Сайт изглежда отвратително добре. Мисля, че изглежда дори по-хубаво, отколкото е в концептуалния дизайн. Имаме си сайт, който е направо отвратително грозен, но за сметка на това демонстрира много добри техники в CSS. За тези от вас, на които им се струва малко трудничко, моля ви, дръжте се, не се отказвайте. CSS си е голяма джунгла, тя не е сложна, обаче е много обширна. И единственият начин да научите е просто да практикувате, да експериментирате, да не се получават нещата, след 2 часа борба да се получат и общо само по този начин може да се научи CSS. Друг начин няма. Колкото и лекции да слушате, колкото уроци да четете, докато не си изцапате ръцете, няма как да научите CSS. Аз бях Любо Славилов, това беше webshmatka.com. Благодаря ви, че бяхте с мен в този отвратително жесток и отвратително грозен туториал. Надявам се да се видим съвсем скоро.